Хидроизолация на фундаменти на сгради, външни фасадни фуги, хидроизолация на ламаринени покриви, ремонт на покриви с битумни керемити. Покривната хидроизолация на базата на хидроизолационна паста Изомакс на плоски и наклонени покриви се проектира като цялостно залепена за основата. Елементите, от които е съставена хидроизолацията, са следните. Върху носещата конструкция при необходимост се полага изравнителна циментно-пясъчна замазка. След изсъхване на грунда се полага лепилен слой паста Изомакс 0. Следва първи пласт армиращ материал и отново лепилен слой паста Изомакс 0. След втория пласт армиращ материал се полага изравнителен слой Изомакс 0. Върху така изсъхналият изравнителен слой паста Изомакс 0 се полага и последният запечатващ слой от паста Изомакс А. Последният декоративно защитен слой Изомакс Колор, който предпазва от ултравиолетовите лъчи. Но преди да преминем към полагане на хидроизолацията, ще обърна внимание на детайлите по подготовката на носещата конструкция. Както при новите, така и при ремонт на стари хидроизолации, най-напред се изпълняват всички компенсатори, усилващи ивици, кърпежи, детайли около водоприемниците, тръби и други. Компенсаторите върху деформационните фуги осигуряват свободно движение на покривната конструкция при различни температури и запазват целостта на хидроизолационното покритие. В добре почистената фуга се полага стиропор, стиротур или други органични или неорганични пълнители. Върху него по цялата дължина на фугата се полага мек пориозен материал. След грундирането се полага усилваща лента, компенсатор от полиестерен воал с ширина не по-малко от 50 см, предварително напоена с паста Изомакс 0. Задължително условие при всички видове хидроизолации е да се изпълняват компенсатори върху всички деформационни фуги. Подготовката и правилното изпълнение на хидроизолацията около водоприемниците осигуряват дълготрайност на хидроизолационното покритие. След изпълнението на изравнително циментно-пясъчна замазка в областта около водоприемника се грундира и се полагат усилващи ленти от полиестерен воал, пропит с паста Изомакс. Върху тях се поставя втори пласт армиращ материал, полиестерен воал, залепен и пропит с хидроизолационна паста. По този начин се осигуряват уязвимите участъци около водоприемниците. Най-важната част при хидроизолация с паста Изомакс на комини
и бордове е да се подсигурят неустойчивите участъци на тези елементи. След грундиране се полага усилваща лента от полиестерен воал по цялата дължина на неустойчивия участък, съединяването на носещата конструкция с борда. По същия начин се осигуряват комини и вентилационни отвори. Носещата покривна конструкция, изравнителните замазки, вградените водоприемници, тръби и други се изпълняват от главния изпълнител на обекта. При така подготвения покрив се преминава към цялостна хидроизолация с паста Изомакс. При ремонт на стари покривни хидроизолации за основа на новото хидроизолационно покритие служи старата хидроизолация. Преди да се пристъпи към ремонт на старата покривна хидроизолация, покривът трябва да бъде почистен от отпадъци, пясък и налепи. Както при новите, така и при ремонт на стари хидроизолации, най-напред се подсигуряват всички неустойчиви участъци. Технологията по подсигуряване на водоприемниците при ремонт на стари покривни хидроизолации е аналогична на подготовката за хидроизолация на нов покрив. Разликата е в това, че преди да се пристъпи към подготовка на водоприемника, се изрязва съществуващата хидроизолация и наклона около воронката